Здравейте хора, пак сме тук с ново видео. Предварително казвам, ще ме гледате с тази звездичка на брадата, просто защото е по-приятно да гледате пач за пъпки, отколкото самата пъпка, нали така? Съгласни сме. Днес ще разкажем историята на братята Менендес, някой си я беше пожелал в предно видео. Бяхте ми писали и също да направим поредица за серийните убийци на 70-те години и това ще направим, но едно по едно. Историята я започваме на 20 август 1989 година в къщата на семейство Менендес в Беверли Хилс. Хосе Менендес, милионер, главен изпълнителен директор на Life Entertainment, е прострелян заедно с съпругата си Мери Менендес, но ще й викаме Кити, защото така и викат и занапред в историята ще е Кити Менендес. Това е друг начин, по който са и казвали. В техния собствен хол в дома им. Семейството е толкова богато заради бащата, защото той е в ентертеймент бизнеса, тази компания е свързана с продуциране, с филми, с музика и така нататък. Майката е работила отначало като учителка, но след като ражда си остава просто stay at home mom, остава си вкъщи и си гледа децата. Семейството има двама сина. Джозеф Лайл Менендес, роден на 10 януари 1968 година, на 21 години по време на убийството на родителите му, и Ерик Менендес, роден на 27 ноември 1970 година, на 18 години по време на убийството. Джозеф Лайл Менендес, големия брат, ще го наричаме Лайл, защото по-късно той така иска да бъде наричан с неговото второ име и то му става като първо. Така че имаме Хосе Менендес, бащата, Кити Менендес, майката, които са простреляни, Лайл Менендес, големия брат, и Ерик Менендес, малкият брат. И двамата братя тренират тенис, като малкият брат обаче Ерик излиза доста талантлив и се класира 44-ти в играчите в Съединените щати до 18 години. Лайл от своя страна, големия брат, също тренирал тенис, но той, бил спортен, бил амбициозен, но той бил по-скоро към предприемачеството. Може би той бил по-комуникативния, по-екстровертния, притежавал повече лидерска енергия, така да го кажем. Вечерта на 20 август в районното управление в Беверли Хилс постъпва обаждане от Лайл, по-големия брат, който през сълзи и в истерия казва, че родителите му са били убити. Отначало, между другото, самата диспетчерка дори не е загряла за какво става въпрос, защото в района, в който са те, имайте предвид, че Хосе Менендес, както ви казах, той е милионер, те живеят на богато, съседите им не са случайни, няма такива ситуации на криминални проявления. Като цяло просто най-много да се обадят за някой обир, който се е случил, или опит за обир, нещо подобно, но убийства, престрелки и така нататък, това не е нещо, което се случва там. Много бързо след обаждането пред къщата се пълни с полицейски коли. Те се обаждат на братята, казват им да излязат, отцепват периметъра и влизат, за да видят за какво става въпрос. Полицейски служители, криминалисти, които работят отдавна в тази сфера, са били шокирани. Вътре е било кървава баня. Ситуацията е следната. Хосе и Кити тъкмо са приключили с вечерята си, до тях имало десертчета, той седнал на футьойла си, тя някъде отстрани, гледали телевизия. Когато някой влиза и ги разстрелва, но толкова е стреляно по тях, че буквално те са на парчета. Има кръв по стените, има кръв по тавана, не знам дали има място, където изобщо да няма кръв. Хосе Менендес е почти неразпознаваем. Нямало гилзи, нямало следи от влизане с взлом, но в крайна сметка пак имаме предвид, че това е бил човек, който е милионер, който може да има много и всякакви врагове, така че полицията първоначално изобщо не се насочва към двамата братя, съответно синовете, или към някой близък роднина. Те просто предполагат, че това е било инсценирано отмъщение от някого или просто е била някаква организирана престъпна група. Особено са предполагали второто нещо, защото след като те са разстреляни и вече мъртви, който е бил нападател, той продължава да стреля. И затова те си представят, че не са били един или двама човека, че са били повече и буквално, нали разбирате, влизат, виждат ги, пат, има много изстрели от много хора и затова се получава цялата тази кървава ситуация.
Малко по малко обаче, докато полицията изключва възможности, рови по-надълбоко, разследва, започват да насочват фокуса и вниманието си към тесния кръг на семейството, към техните близки, роднини и започват да разследват и там. Относно синовете, те били глезени. От гледна точка го казваме на това, че са имали финансови възможности, огаждано им е, купувано им е, живели са в лукс. Да, по думи на хора близки около тях, бащата е бил доста по-строг от обичайното, изисквал е много неща, много е държал на техните оценки, на техните постижения и така нататък, но отвъд това пак им е огаждано. Първоначално съмненията изобщо не падат върху братята, защото те самите не дават повод за подозрения. Съседите, които полицията е успяла да разпита, казват, че няма абсолютно никакъв проблем между тях, не са ставали свидетели на драми, на караници. Също така го има и факта, че този, който подава сигнала, всъщност е Лайл, по-големия брат, и той е много тъжен, много истеричен, докато подава сигнал. Самите те не са отказвали да свидетелстват, да говорят с полицаи, през цялото време са притеснени, плачат, треперят и хората просто ги виждат като 18 и 21 годишно момче, които са останали сами без родителите си. Дори на двете организирани погребения, то това няма да е погребение, мемориал, по-скоро на български ще е нещо като опяване, отдаване на почит, не знам, предполагам нещо такова. Та дори тогава те отиват костюмирани, да, в нови, но черни, официални костюми. Малкият брат изобщо не може да говори. Големия брат успява да се събере, да излезе, да каже няколко думи за родителите си, изнася някаква реч, но както ви казах, той по принцип е бил човека с по-така лидерски качества, не чак толкова емоционален, който може да поеме тази функция и роля. Всичко изглежда както трябва да изглежда. Кога обаче идва тънкия момент, който кара полицията да обърне половин око към двамата братя? Стереотипно, нормалното поведение на двама братя, дори имащи финанси като тях, би било да се съберат двамата, да обсъдят какво ще правят от тук нататък с бъдещето си, така някакво време да се дадат да преживеят цялата ситуация с родителите си. Може би се очаква да са малко тъжни, малко объркани. При братята Менендес обаче нещата протичат малко по-различно. Непосредствено след смъртта на родителите си те започват да харчат пари като луди. За часовници, за маркови дрехи, единия си купува джип, другия си купува Порше, ходят по почивки, возят се в първа класа. Лайл, по-големия брат, си купува ресторант за $550,000, който казва, че ще разработва, казва, че няма да се връща в университет, защото майка му така би искала той да направи. Малкият брат Ерик и той дава $50,000 в опит да стартира нещо като компанията, в която е работил баща му, но то се проваля. Също така си наема свой собствен личен тенис треньор. Двамата в даден момент си наемат и охрана, защото казват, че се притесняват от враговете на баща им. Изобщо, от гледна точка на финанси се държат доста разкрепостено. Сега, близки и приятели до тях казват, че отдават това поведение на начин те да се справят с тяхната мъка. Ставало им чудно, защо чак такава по-късност, но не обръщали такова внимание и не придавали такава важност. Въпреки това обаче, цялото това нещо кара полицията, пак ви казвам, малко да насочи поглед към тях. Колкото и да гледат обаче, доказателства те да са го извършили няма. Имат си алиби, били са на кино, гледали са еди си кой филм, после ходили на някакъв фестивал, всичко отговаря до момента на прибирането им. Когато им се обадят да ги попитат нещо, да им зададат въпрос, нещо да свидетелстват и така нататък, те са винаги на среща. Веднъж не са отказали, веднъж не са се държали някак съмнително. Защо полицията, освен финансите, в последствие все повече насочва поглед към братята? Първо, имението, в което са живеели, е имало алармена система, която е била доста стабилна, но много лесно обезвредена. Не както биха я обезвредили обирджии или хора, които са от някаква престъпна група, т.е. не някак грубо и насилствено, а все едно изключена отвътре. Без следи от взлом, без някакви сложни технологии. Разпитват и съседите отново, разпитват ги в по-голяма дълбочина. Докато го правят, се оказва, че Хосе Менендес всъщност е човек, който има немалко врагове. Конкурентен е, хората не го харесват особено, но като цяло пак не стигат до никъде. Появява се един съсед, който казва, че има чувството, че братята са замесени. Не може да каже защо, не може да каже как, но просто
Има такова чувство, защото винаги там нещо му се е струвало съмнително. В процес на разследването, полицаите откриват разговор между Лайл Менендес и компютърен специалист 11 дни след убийството. Компютърният специалист се казва Хауърд Уиткин. Той си казва нещата както са, когато го призовават съответно да свидетелства. Казва, че Лайл Менендес му се е обадил и го е помолил да провери компютрите в къщата, дали има някакви файлове, свързани с завещание, Лайл и Ерик. Хауърд Уиткин казва, че не е открил подобни файлове. Открил е файлове, които са били частично изтрити, т.е. по някакъв начин не можело да бъдат възстановени, но братята са му казали просто да изчисти всичко и той го е направил и това е. Вече тези файлове нямат шанс за възстановяване. На 31 октомври Ерик, по-малкият брат, решава да започне да ходи на психолог. Ерик и като малък е имал поведенчески проблеми, бил е доста по-тревожен от двамата. Започва да ходи при доктор Джереми Озил. Познава го, не знам дали го е посещавал като по-малък, мисля, че не, откъде точно го познава, не намерих. Поне не намерих точна информация, но идеята е просто, че тръгва при този психолог, защото му е една идея по-познат. От време на време и брат му посещавал терапевтичните сесии, ходили двамата. Един ден на терапевтична сесия са само доктор Озил и Ерик и решават да я проведат, като просто се разхождат в парка там някъде наблизо. Обикалят, говорят си за депресивните състояния на Ерик, говорят си за мислите му да си посегне на живота, връщат се обратно, защото сесията ще приключва и докато са в асансьора. Ерик просто се обляга и казва на психолога си: ние бяхме. Ние го направихме. Ние убихме родителите си. Доктора остава спокоен, води го в офиса, където той прави пълни самопризнания. Естествено, имате предвид, този човек си води записки и самите сесии се записват на касета. Правим сега едно връщане към детството на Лайл и Ерик Менендес. Баща им, Хосе Менендес, е човек, който е тръгнал от нулата. Той е self-made. Той е нямал нищо, но просто защото е властен, борбен, контролиращ, упорит, той много бързо успява да се изкачи по корпоративната стълбица и точно така се превръща в милионер. Той няма нищо общо с богаташки семейства, old money и така нататък. Всичко си го прави сам. Не е бил обаче от тези хора, които стават богати милионери и са с един много благ, хубав характер, светли, положителни. Не. Той е вярвал, че трябва да властваш с страх, а не с добро и че това е много по-ефективно. Съпругата му, Кити, идва също от нормално семейство, била е много красива, ходила е по конкурси там за красота, някакви състезания, той много си я харесва на външен вид, като нейните мечти са били далеч по-големи, грандиозни, амбициозни, свързани с кариерата и шоу-бизнеса. Да, обаче той я затваря в къщи. И в момента, в който те се събират, започват да живеят заедно, тя първо работи като учителка, съответно шоу-бизнес нещата той ги приключва и тези амбиции и когато тя ражда, въпреки че тя не иска да остава в къщи, тя иска да работи, иска да има социален живот, той това нещо и го отнема. Склонява я, натиска я, тя да остане в къщи, да слуша мъжа си и да си гледа децата. Нямам нищо против. Жените, които искат да си останат вкъщи, имат доверие на мъжете си, изцяло могат да разчитат на тях, не искат да работят, всеки си живее живота. Тук обаче това е било грешка. Тя се затваря вкъщи, става домакиня. Той започва да печели много пари. Съответно, ясно ли ви е до какво води това? Афери, изневери. Той е имал дългосрочни афери. Имал е афера, която е продължила 8 години. 8 години си е имал любовница. Жена му е знаела. Тя го е хващала. Но в нейната глава тя вече е подчинена. Тя няма какво да каже, няма какво да направи. Пропила се е. Започнала е да използва забранени субстанции. Била е тежко депресирана и е споделяла на терапевта си, че й минават мисли, че иска да си посегне на живота. Обществото иначе тя е изглеждала перфектна, семейството и като цяло са изглеждали перфектни. Тя е изглеждала и е давала вид на жена, която на 100% подкрепя мъжа си, споделя неговите възгледи, никога няма да застане и да го оспорва, ще си грижи за него, ще направи всичко, което може. Повтаряла едно към едно неговите желания и неговите амбиции. Тези кариерни вманиачавания на Хосе, на бащата, той ги предавал не само на жена си, той много държал да бъдат предадени и на децата му. Така че дори богати,
Лайл и Ерик не били оставени да дишат още от ранна детска възраст. Над тях тегнели толкова очаквания, толкова изисквания, толкова стандарти, които трябвало да спазват и да следват, че това психически би изтормозило и изморило всеки нормален човек. От малки те са на специални режими за трениране, за хранене, учат неща, освен училищните, които да им помагат в последствие да развиват и надграждат бизнеса на баща си. Ако не отговорят на очакванията му или не направят нещо достатъчно перфектно, или не изкарат перфектна оценка, или не се представят по най-добрия начин, това го правило много ядосан. Много, много ядосан. Естествено, с такъв модел на родителство и възпитание, ясно ви е, този перфекционизъм ще се поддържа до някакъв момент, докато тези деца не прегорят, докато не рухнат, което и станало. Те започнали да имат проблеми в училище. Бащата, освен че крещял на тях, ходил да крещи и на учителите, че за нищо не стават, че не си вършат работата правилно. Както разбирате, около него всеки друг ще бъде виновен, само не и той. Между другото, двамата братя също така на определена възраст започнали да заекват. Та така, едно от нещата, които Ерик споделя, че го е вдъхновило за убийството, или по-скоро, че почувствал някакъв мотив, било предаване, което се казва Клубът на младите милиардери. Ще ви оставя ето тук някъде снимка. След като го изгледал, отишъл при брат си, споделил му, че смята, че родителите им ще ги махнат от завещанието, че ще ги оставят без наследство и така нататък. И докато си говорят тези неща с брат му, започнали да си говорят как родителите им били постъпвали с тях, какви неща са им правили. И съответно това довело до там да вземат решението да приключат с тях. Достатъчен ли е обаче един перфекционизъм и едни малко нереалистични стандарти и изисквания да накарат човек да отнеме живота на други двама? Аз мисля, че не. Тук вече Ерик навлиза много надълбоко в разказите си, от които разбираме, че това, което знаем за семейство Менендес, за майката и бащата, е само повърхността на айсберга. И отдолу, под тази повърхност, се крият две психично болни чудовища. Започваме от там, че Хосе бил насилник. Пак казвам, когато нещо не отговаря на стандартите му, не му харесва, той започвал да ги бие. Удрял ги с шамари, с юмруци, с предмети, каквито се сетите, удрял ги един в друг. Майката също им посягала, тя обаче не го правила толкова често, нямала и толкова сила, колкото него съответно. Освен физически обаче, Хосе Менендес ги насилвал и сексуално. Още от момента, в който всеки от братята станал на 6 години. Според Ерик, дълбоката причина да стигнат до тази крайност биле именно тези посегателства. Та така, Ерик разказва на терапевта си, че двамата си купили пушки от магазин, използвали фалшиви документи, уредили си алиби с киното след това този фестивал, убили родителите си, след това карали до пътя местността Махоланд Драйв, като някъде по този път изхвърлили пушките си, не е ясно точно къде и до ден днешен не са намерени, но това е нормално, защото самия път е дълъг 34 км. И плюс това е стръмен като каньон. Та така, както Ерик се разказва и се изпада в подробности, доктор Озил го спира и му казва, че е най-добре да извикат и брат му и да говорят двамата. Обаждат се на Лайл, Лайл идва бесен. Той е бесен, че брат му ги е издънил, казал е всички тези неща, заплашва терапевта, казва му, че ще го убие, ако нещо излезе от тази стая. След което обаче поддава, сяда, започва да говори и вече двамата братя разказват много, много тъмни тайни, свързани с насилието от тяхното детство. Сега, доктор Озил е имал и други пациенти. Едната му пациентка се казва Джудалон Смит. Започнала е да ходи при него на хипнотерапия. По-късно обаче отношенията им прерастват в любовно-романтични, докато той е женен, т.е. тя му е любовница. Той е споделял историята на братята Менендес, пускал я да слуша части от записите. Веднъж дори е бил накарал да стои в съседната стая до вратата и да слуша какво се случва в стаята, където е той с братята. Впоследствие, когато доктора дава показания, той отрича това.
Та пак ви казвам, тя му е любовница, в даден момент обаче любовните отношения се развалят и те имат пререкания помежду си. Какво е първото нещо, което тя прави след раздялата им? Отива в съда. Отива в съда, казва цялата истина, която знае за братята. Казва съответно, че той като терапевт я е манипулирал, навивал и е фитилите срещу майка и правил е някакви неща там с нея, просто е така, за да я върже, за да може тя да му е любовница, както и да е, това са някакви техни подробности. Идеята е, че тя разказва всичко от до и това е нещото, което им трябва на полицаите. Така, като човек, който е завършил психология, приемете няколко скромни съвета от мен, въпреки че не я практикувам по нормалния начин. Първо, никога не започвайте афери с клиентите си. И второ, бъдете конфиденциални за вашите случаи, дори пред най-добрите си приятели. И го казвам съвсем сериозно. Сега, по дефолт този лекар изобщо не е бил наред мен, ако питате, но защо го казвам? Защото той давал някакви смесени емоции. Все едно хем го е страх, хем обаче е много развълнуван, че има такъв случай. Буквално по думи на свидетелката Джудалон, той се вкарвал в живота на братята и се е опитвал да вкара и нея, където тя изобщо нямала желание да бъде. Той я карал да стои пред кабинета, докато има сесия с тях, за да може, ако те му посегнат по някакъв начин или ако го убият, тя да е там и да е свидетел и да се обади веднага в полицията на 911 и да им разкаже за случая и за какво става въпрос. Тук усещаме страх, нали така? В същия момент обаче, ако Джудалон не иска по някакъв начин да му угоди на капризите, не иска да направи нещо, което той претендира, че желая от нея, се е обръщал и казвал, че ще каже на братята, ще каже на Лайл и Ерик, че тя е стояла пред вратата без позволение и е подслушвала и те ще я убият. Казвал е неща от рода на, ако продължаваш така с поведението си, може да свършиш мъртва. Говорил е за тях така, все едно са банда престъпници, той е там в екипа, той е под тяхна закрила, той е кварталния връзкар. Не знам, абсурдно е, хора. В днешно време повечето терапевти са за терапия, обаче нещо не си я позволяват и не ходят достатъчно на обратна връзка, не знам. Както и да е, това дори не го коментираме. На 8 март 1990 година главният детектив по случая Лес Золър взима разрешение да изиска записите от терапевта, изслушва ги, има 17 записа и 4 дневника с записки на ръка, където братята правят пълни самопризнания и съответно на него това му е достатъчно. Още същия ден хващат Лайл, по-големия брат, арестуват го докато шофира, като заподозрян за убийство. Малкият брат по това време е в Израел. Но понеже вече случай е толкова популярен, новината гръмва по всички медии и той вижда, че са арестували брат му. Ерик е на турнир по тенис, но решава да си тръгне и да се предаде доброволно, защото не иска да се стават циркове, да го арестуват докато е в друга държава и така нататък, така че се прибира сам. Сега вече започваме да говорим за самопризнанията в съда. Работата, хора, е страшна, разбирате ли? Ясно вие половината неща няма как да ви ги изкажа по начина, по който са и да ги обясня така детайлно, защото все пак това е YouTube. Ще ви го кажа така. Бащата е влизал в стаята на всеки един от тях. Имало е интимен акт между бащата и всяко едно от децата. Бащата е използвал различни предмети също така. И Ерик споделя, че при използването на предмети бащата го е наричал сесията с предмети. Време е за сесията с предмети. Всичко, което се случва в тази насока, което можете да си представите, най-вероятно се е разигравало и в техния живот. Цялото нещо за Лайл, по-големия брат, в този вид започва когато той е на 6 години и приключва когато е някъде на 8-9. Той успява да се опъне на баща си. Успява да му каже, че той няма да участва в игрите му, че не желае това. Може би до някаква степен аз по лично мнение си мисля, че бащата също така го дострашава, че ако детето толкова много се опъва, най-вероятно ще е способно и да каже на някого, да се оплаче и така нататък. Не знам какво се случва, но плана на Лайл проработва и бащата го оставя на мира. Сега има си някакви леки странични неща, доколкото знам, като това да се къпят заедно или някакви подобни работи, но
същинската част я няма. Да, обаче, когато Лайл е на около 8, малко преди да се опъне на баща си, нали, вече да се направи на интересен и да приключат там нещата, Ерик става на 6, съответно и с него започват тези неща. Само че мъката на Ерик продължава буквално до 18 годишна възраст. Непосредствено преди момента на убийството. До тогава. Лайл признава, че цялото това нещо, въпреки че при него е било по-краткотрайно, толкова е объркало психиката му като дете, че в някакъв момент той е започнал да прави тези неща, които баща му е правил на него, на брат си Ерик. Споделя, че няколко пъти го е правил, но това му се струвало в един момент толкова ужасно, толкова грешно, че той просто спрял. Когато Лайл става на 13 години, той тогава започва да чува звуци от стаята на брат си и започва да асимилира какво се случва и че същите неща, които той ги преживява и брат му от страна на бащата. Става му жал. Отива и конфронтира баща си. Казва му да престане, казва му да остави брат му на мира. Тогава по това време Ерик е бил на 11. Бащата казва, че няма такова нещо, нищо не се случва. Ерик като дете понякога си измисля, преиграва. Съответно, нали, те правят някакви съвсем други работи, просто нали, той е по-експресивен, като издава някакви звуци и така нататък. И другото нещо, което казва на Лайл е, че ако той посмее да си отвори устата и да каже пред някого, ще го убие. Тогава мисля, че Лайл решава, че бащата не го лъже и че наистина няма нищо. Допускам, че е възможно Лайл в подробности и дребни детайли да е разбрал за тормоза на брат си едва когато са си говорили преди самото убийство, преди да решат да предприемат някакви действия. Първия процес започва през 1993 година. Там свидетелства, като за начало братовчетка на двамата братя, която се казва Даян. Даян обяснява, че когато Лайл бил на 8, той разказал какво правят с баща си, част от нещата. Тя отишла веднага при майка им, при Кити Менендес, казала и за какво става въпрос, но Кити я прекъснала и едва ли не й казала бяга от тук, не искам да ти слушам тъпите глупости, изчезни. И едва ли не просто я отсвирила. Нещо, което забравих да спомена. През цялото това време майката знае. Знае и не прави абсолютно нищо. Дори с Лайл на моменти се е включвала. Ако не се включва, тя е страничен наблюдател, човек, който пази някой да не влезе в къщата, някой да не дойде на гости или нещо подобно, докато всички тези извращения се случват. Когато не са издържали, най-вече Ерик, защото при него тормоза е бил много продължителен, са ходили при нея, споделяли са и търсили са помощ, търсили са закрила, но тя им е казвала: баща ви обича. Вие не разбирате, баща ви просто ви обича, той това го прави от любов. В основни линии тя е присъствала в емоционалната манипулация, да прикрива, да ги заплашва, да ги държи в страх и контрол и така. Тя самата идва от родител насилник. Баща й е бил насилник. Не по такъв начин, но е посягал на нея, посягал е на майка и да. Дори в последствие, когато питат братята: добре, защо и майка ви, нали? Защо нея не я пощадихте, защо убихте и нея? Те казват, че просто майката и бащата са били комбина. Тя ги е мразила. Те казват: тя ни мразеше, тя не ни обичаше, тя не ни искаше. Знае ли са, че дори бащата да го няма, тя няма да ги защити, защото тя подкрепя вярванията му, подкрепя възгледите му. Тук не говорим за жена, която е била държана против волята си, която е нямало какво да направи, която е търсила как да се спаси, как да се освободи. Не, тук говорим за съгласие. Дни преди самото убийство, Лайл и Ерик отиват при майка си и баща си и ги конфронтират. Застават срещу тях, казват им за всички неща, които са им причинили, казват, че това нещо повече няма да го търпят. Лайл казва за Ерик, нали, че това нещо приключва сега. Казват им, че това е края им, че те ще кажат, ще им развалят репутацията, ще покажат пред света какви са. Майката през цялото време отрича. Тя си мисли явно, че записват, поне аз така предполагам. През цялото време отрича, казва: вие лъжете, вие сте лъжци, това не се е случвало. Бащата от своя страна се обръща към Лайл и му казва: ти няма да се месиш в отношенията ми с Ерик или нещо такова, той е мой син. Най-вероятно Лайл е бил този, който е водил така нещата. Пак ви казвам, той е бил човека, който може да говори. Но да, и те виждат за какво става въпрос и при този разговор родителите им казват, че ако посмеят да кажат или да направят нещо, ще се оттърват от тях, т.е. ще ги убият.
Та братята посочват точно тези техни думи като една от основните причини за убийството, защото са се почувствали застрашени, оплашени. Страхували са се за живота си. Те са предполагали, че родителите им могат да го направят това нещо. По време на делото свидетелства и друг техен братовчет, Алън, който казва, че когато им ходил на гости, много често те се къпели двамата братя или се къпели заедно с баща си, което на него му се струвало доста странно, но когато се е опитал да отиде до банята, когато се е опита да отиде там до стаята им, примерно, или нещо такова да ги изчака, майката никога не го пускала да се качи. Било му е съмнително, но това споделя като опит, иначе нищо не са му казвали. Друг техен братовчет обаче, Анди, отива да свидетелства и казва, че когато Ерик е бил на 13 години, той му споделил, че баща му го масажира там долу, долната част на тялото, но му казва, че той не трябва да казва пред никого. Първия процес срещу тях трае между 1993 и 1994 година. Ситуацията е много специфична, защото половината от съдиите в журито смятат, че братята трябва да бъдат пуснати с по-лека присъда. Да има присъда, защото това е двойно убийство, но да бъде по-лека, понеже те са жертвите. Другата половина обаче смятат, че това е постановка, че всичко е инсценирано и че действително те са го направили просто заради наследство и пари. Вика се криминалната психоложка Ан Бърджис, една от най-известните в тази сфера. Работи точно с такъв тип престъпления. Тя е сред хората, спомогнали за развитието на ранните методи на ФБР за анализ на серийните убийци. Има даже филмов герой в сериала Мид Хънтър, който е вдъхновен от нея. Тя прекарва над 50 часа с братята и открива дълбоко вкоренена травма от сексуално насилие. Тя казва, че този профил, свързан с парите, алчността, изобщо не пасва на тях. Тя не оправдава убийствата, но казва, че дори самия начин как е направено убийството, как е извършено, показва, че действително те са го направили заради страх, заради натрупан гняв и какви ли не други негативни емоции. Както ви казах в самото начало на историята, ако помните, там вътре е било кървава баня. Тук не говорим за нещо премерено, хладнокръвно, да хвърлиш два изстрела, да направят нещо, което прилича на обир или каквото и да било. Тук говорим за нещо извършено през емоция. Тук говорим, че е продължено дори след като са видели, че са мъртви. Тук, в смисъл, разбирате, има ги всичките детайли. Тя казва, че хора, които биха го планирали просто заради парите, никога не биха били толкова първични в извършването му. Отделно гледаме и езика на тялото на братята. Има цели видеа, в които хора, които са специалисти, които разбират, обясняват и изследват езика на тялото им. Но като цяло, Ерик показва срам, показва вина. В даден момент мозъка му дори изключва. Задават му въпрос, който е свързан с нещо, което той не иска да си спомня и той изобщо не чува първата част от въпроса. Лайл личи, че на моменти има гняв, че говори през яда си, но същевременно, когато се заговори за нещата, които е преживял или които е направил на брат си и така нататък, той често си закрива устата или си прехапва устните. Тоест, това са неща, които той не иска да говори. Най-малкото, което е при тях, няма колебание в измисляне на историята. Какъвто и въпрос да им зададат, единственото, което може да ги забави като отговор е просто натрупана емоция. Това, че им трепери гласа или това, че идва да заплача. Просто хора, ако изгледате целия запис с пълните самопризнания, които правят, ако вникнете в детайла, пак ви казвам да пуснете човек, който разбира, който обяснява, ще видите, че наистина при тези хора няма лъжа, няма измама. Тук не ги оправдаваме, тук просто казваме, че това, което са преживели, е валидно, случило се и наистина са минали през целия този ад. След техните показания хората се вдигат. Има една част, която и до последно си ги виждат просто като разглезени богатащчета, които са искали парите на майка си и на баща си, но една солидно голяма част от хората ги защитава и не да ги оневинят, но вярват, че те трябва да получат по-леки присъди заради това, през което са преминали. Те наистина изглеждат като жертви, изглеждат като малки пораснали деца, които просто не е имало кой да защити. Точно на този факт набляга и защитата на братята. Обръщат внимание и се насочват към синдрома на малтретираното дете. В общи линии този синдром, така ще ви го обясня, се касае до това, че дългогодишно насилие над едно подрастващо дете може да промени възприятията му за света.
И това постоянно живеене в страх и в очакване нещо лошо да се случи, да промени възприятията му за опасност. С това тяхната защита оправдава, че там няколко дни преди самото убийство, когато родителите им казват: ще се отървем от вас, ще ви убием, те го приемат толкова буквално. Те го приемат като нещо, което едва ли не задължително, неминуемо ще се случи. Точно заради този синдром, заради всичко, което са преживели. За това са се почувствали в опасност, за това просто едни думи са им били достатъчни да ги предизвикат да извършат нещо такова. Прокуратурата обаче, обвинението е: убили са ги заради пари. Толкова е просто. Убили са ги от алчност, убили са ги заради пари. Те за този синдром не са толкова чували, това не е нещо познато до момента. Малко е така, да. Опитват се да не го вземат под внимание. Както и да е, между 33-та и 34-та съдът не стига до единодушно решение. Наемат се отделно жури за единия брат, за другия брат, от тук, от там гледат, разглеждат, пак отменят, пак започват, но не стигат до консенсус и делото се отлага. Заради различията им, заради това, че не могат да са единодушни. Вторият процес между 1995 година и 1996 се води от един чичо, който не ми допада, разбирате ли? Не ме е кефи. Това е. Води се от съдията Стенли Уайсбърг. Какво прави чичката в общи линии? Сега слушайте. Ограничава доказателствата, които са свързани с сексуално насилие. В първия процес защитата има много по-голяма свобода да представи всичките доказателства, които може свързани с това, да призовава свидетели, които да обяснят такива ситуации, които са чували, виждали и така нататък. Тук това е силно, да не кажа крайно ограничено. На моменти се чудя, може ли този съдия да е бил някакъв приятел, бивш на родителите, или и той да се е падал по малолетни и да се е чувствал съпричастен. Аз не мога да си обясня защо. Смисъл, наистина. Не знам какъв му е бил проблема, обаче това изобщо не е наред. Слушайте. Не допуска отделни съдебни заседатели за всеки брат. Сега вече са с едни съдебни заседатели за двамата. Ограничава също така аргументите за самозащита. Ако фокусът на първия процес между 93-та и 94-та е били ли са братята жертва на насилие в действителност, този процес се фокусира върху имало ли е реална заплаха в нощта на убийството към братята. Разбирате ли на къде отиват нещата? Този въпросен съдия и екипа му, съдийчета, се насочват към това колко точно са харчили братята след смъртта на родителите си, какви точно пушки са купили, как всичко било премерено, колко време са го планирали. Всичко, което е свързано с травми, емоции и така нататък, се замита под килима и нещата просто ги представят, че те са убили от алчност. Защитата на Ерик и Лайл се проваля. Проваля се, те няма какво да използват. Всичко, което могат да използват, то им е забранено в съда. И така на 20 март 1996 година двамата братя са осъдени с по 2 доживотни, т.е. всеки има 2 доживотни присъди, без право на обжалване. Вкарват ги в затвора, около 20 години ги държат разделени един от друг, което е много тежко за тях. Пишат си писма, говорят си когато могат по телефон, естествено това не е много често, но опитват се да се чуват и да си пишат по всякакъв начин възможен, но все пак им е доста тежко. През годините в затвора двамата завършват образователни програми. Участват в групи за подкрепа на жертви на насилие. Развиват се, учат, женят се. Лайл завършва социология, после следва магистратура. Ерик участва в рехабилитационни програми, свързани с помагането на други затворници да се възстановят от травмите си. Той е по емоционалната помощ. Говори за това, през което той е преминал с баща си, помага на други хора в затвора, които са минали през същото, да се възстановят и след това през личния си опит и те да помагат на други жертви, които са били на сексуално насилие. Като цяло правят и куп други неща двамата братя. Те са изключително дейни, изключително амбициозни дори от затвора. Лайл се жени 2 пъти. Първия път се развежда, после пак се жени. Ерик се жени също през 1999 година за жена на име Тами, с която поддържат връзка десетилетия напред. Хората поддържат по-стабилен любовен живот от затвора, отколкото повечето от нас в реалния живот.
През всичките тези години те продължават да обжалват, но никой не повдига ново дело. През 2023 година излизат две нови доказателства. Едното доказателство е свързано с братовчеда им Анди, на когото Ерик беше споделил, че бащата го масажира от кръста надолу. Майката на Анди намира писмо от Ерик. Ерик е написал писмото малко преди самото убийство на родителите си. Във въпросното писмо Ерик обяснява, че баща му продължава да го прави, обяснява, че не издържа, не знае кога точно ще се случи, ляга си в стаята и просто стои и се чуди и очаква. Не може да заспи, защото очаква всеки момент баща му просто да влезе в стаята и да започне. Казва му, че знае, че трябва да спре да мисли за това, защото го кара самото мислене да се чувства още по-зле. В писмото също така пише, че баща му го предупредил 1000 пъти да не казва на никого, особено на Лайл. Друго доказателство, което се появява всъщност е в лицето на свидетел Рой Русео. Рой е участвал в популярна момчешка банда през 80-те години. Бандата се казва Банудо или нещо такова. Познайте кой е бил един от главните продуценти или главният продуцент, който се занимава с тази банда? Хосе Менендес. Усещате ли на къде бият нещата? Рой решава след толкова години мълчание най-накрая да разкаже историята си. Обяснява, че докато е бил на около 13-14 години, докато работи с Хосе го води в хотелска стая. Във въпросната хотелска стая са били и двамата братя, където Хосе им сипва алкохол, най-вече на Рой, сипва му вино и го кара да изпие виното до дъно под претекст, че е много скъпо и не трябва да се хаби. В самото вино обаче има и някакъв опият, отделно от самия алкохол, не е само той. Съзнанието на Рой е много замъглено. Той помни как изобщо не се е чувствал добре, но бащата го води в другата стая и разбирате. На другия ден казва на Рой, че това било нещо нормално в тези среди, че той просто трябва да замълчи и да не казва на никого. Винаги е продуцента, нали? Доста често, поне напоследък. Продуценти. Когато случая Менендес гръмва, когато се провежда, те го дават по телевизията, излъчват го на живо и това е първия съдебен процес, който така се следи в много страни, в много телевизии. Хората се ангажират с него и да, една част от тези хора смятат, че братята са го извършили от алчност, но идеята е, че голяма аудитория знае за случая. И когато гръмват новите доказателства, заради хората, които помнят, заради самите доказателства, заради True Crime Community-то, което започва да прави много съдържание в YouTube и всякакви други социални мрежи за самия случай, телевизията, сериал е направен за тях по Netflix, даже мисля, че са два, единия касае самите братя, нали, те участват или нещо подобно, другия мисля, че е просто като играен филм, но тук ще ви излъжа, ще проверя и ще ви оставя снимки на каквото може да гледате, ако решите. Беше тръгнало дори мим, че това го помня, за Ким Кардашиан, която учеше право. Знам дали учи още или го е завършила, но едва ли не, че тя била способна, когато завърши право, да направи каквото трябва и да ги освободи и така нататък. Като цяло това гърми в медиите навсякъде. Заради цялото говорене се стига до там нов екип да се заеме с случая. Стига се до Habeas Corpus Petition. Не знам дали така се казва. Което е правен механизъм, който позволява случая да се преразгледа и да се вкарат новите доказателства и показанията на Рой. Благодарение на тях, братята са осъдени на 50 години доживотен затвор. Вината им не е оттеглена, те все още си лежат в затвора, но от тук нататък могат да бъдат разгледани за условно освобождаване. Това беше случая на братята Менендес. Интересно ми е вие какво мислите по въпроса, така че може да пишете в коментарите. Аз лично смятам, че каквото е трябвало да си изживеят и да си понесат като присъда, са си го понесли и смятам, че обязателно детството им и това, което са преживели, трябва да бъде взето като фактор в техните присъди. Няма да задълбавам в това какво аз мисля, защото тук целта ми беше да ви разкажа тяхната история. Вие можете да напишете какво мислите и до следващото видео.